Ранното детство, от момента на раждането до прехода към училище, е уникален етап от човешкия живот, в който се полагат основите на здравето, ученето, поведението и личностното развитие. Това, което преживяват децата през тези ранни години, има дълготрайно влияние не само върху индивидуалното им благополучие през целия живот, но и върху бъдещето на техните общности и общества. Детското развитие е сложен процес, оформен от непрекъснатите взаимодействия между гените на индивида, околната среда и ранните преживявания на детето. Особено важни са пренаталният период и първите 2-3 години от живота, когато човешкият мозък се развива най-бързо и е най-чувствителен към външни влияния. За да растат добре, бебетата и малките деца се нуждаят от пълноценна грижа от родители, семействата, общностите, от емоционална подкрепа, от възможности за изследване и учене. Малкото дете се развива изключително интензивно през първите години от живота си и се променя всеки ден. Развитието следва обща последователност, но протича с различни темпове. Децата, изложени на неблагоприятни въздействия, са в най-голям риск и не развиват своя потенциал с доживотни последици за здравето, образованието и поведението. Всичко в природата и в обществото се изменя и развива под влияние на определени условия и фактори. Същото се отнася и за изграждането на личността на човека. Колкото повече са условията и факторите, чието благоприятни или неблагоприятни отражения върху физическите и психическите процеси, свойства и състояния на личността се познават, толкова по-плодотворни ще бъдат резултатите в отглеждането на здрави, умни и проспериращи млади хора. Човешкото дете след раждането е най-безпомощно. Неговото детство е най-продължително и най-дълго е времето, през което то се подготвя да изпълнява функциите си в живота. Как да се обяснят тези колосални различия? В природата закономерностите са водещи. Те са свойствени на големите и малките неща, на живото и неживото, на видимото и невидимото. В тях е отговорът и на въпроса, защо са толкова различни детствата на човека и на останалия жив свят, който населява планетата Земя. Наблюденията отдавна са позволили на хората да разграничават периоди на годишните времена, в израстването на растенията и животните, в промените на Луната и други. Не са избегнали от погледа им и съществуването на закономерни, последователни, количествени и качествени изменения в развитието на човека. Проблемът, който привличал вниманието им и будил мисленето, е през какви периоди на своето развитие преминава човекът и по какво се съди, че е навлязъл в нов период, т.е. кои са определящите критерии. Приемало се е, че развитието се постига в младите години, след което следва процес на по-бързо или по-бавно отслабване на силите и способностите, слизане по стълбата на живота. Периодизациите на детството са отразявали и отразяват както наблюденията на учените, така и съответното равнище на научните познания. Аристотел е приемал като критерий за периодизиране на детството физическото развитие, половото съзряване и умственото развитие. На тази основа разграничава 3 възрастови периода, всеки по 7 години. До 7 години е детството, през което се осъществява физическо развитие. От 7 до 14 години е половото съзряване или пубертета, през който се постига емоционално и нравствено възпитание на личността. От 14 до 21 години е юношеството. Отличава се с разцвет на умствените сили. Развитието на децата е в няколко основни области. Двигателно развитие, включително обща моторика и фина моторика, езиково развитие и общуване, развитие на познавателните умения, отнася се до нашите способности за мислене, учене, внимание и памет, социално и емоционално развитие. Развитието във всички тези области протича едновременно, макар и в различна степен през отделните етапи от живота на детето. Коменски извършва възрастово деление, като има предвид развитието на сетивата и на психиката. Разделя детството на 4 периода по 6 години. Детство от раждането до 6 години, отрочество от 6 до 12 години, младост от 12 до 18 години, възмъжалост от 18 до 24 години. Русо се съобразява с критериите за физическо и психическо развитие, внася някои диференцировки в продължителността и особеностите на различните възрастови периоди.
До 2 години е главното физическо развитие на детето. От 2 до 12 години е периодът на съня, защото според него детето все още не може да разсъждава. От 12 до 15 години се извършва ускорено развитие на ума. Възрастта се определя като период на въпроси на детето. От 15 години до зрелостта животът на младия човек се отличава с бури и страсти. Необходими са грижи за нравственото усъвършенстване. Според Блонски, разграничителният признак е поникването на млечните зъби и смяната им с постоянни. Делението е период на новороденото до 7 дни, период на бозаенето до 2 години, период на млечните зъби от 2 до 6 години и половина, период на постоянните зъби от 7 до 20 години. Виготски и Рубинщайн защитават периодизация на детството, съобразена с ролята на дейността за развитието на психиката и проявяването на нейните постижения и достоинства в дейността. Утвърждават, че по нейното развитие следва да се определят и възрастовите периоди. Тази класификация е приета у нас и е добре позната. Кармаческата възраст продължава до 1 година. Постига се емоционално общуване на детето с възрастните. Яслената възраст продължава до 3 години. Важна придобивка и развитие от децата на способност за дейност. Предучилищната възраст е до 6-7 години. Водеща дейност е играта в нейната най-разгърната форма – ролевата игра. Началната училищна възраст продължава до 11 години. Водеща дейност е ученето. Пубертетната възраст е с продължителност до 15 години. Водеща дейност е общуването, изграждат се взаимоотношения с връстниците. Юношеската възраст продължава до 18 години. Повишени потребности и интереси на учениците към опознаване, овладяване и участие в специализирани дейности. 8 етапа от живота на човека от раждането до старостта са описани от Ерик Ериксън, който обръща внимание на развитието на човешкото аз през целия живот. Първият етап доверие и недоверие е първата година от живота. Вторият етап независимост и нерешителност 2-3 години. Третият етап предприемачество и вина е до 4-5 години. Четвъртият етап умение и малоценност от 6 до 11 години. Петият етап лично идентифициране и объркване на роли от 12 до 18 години. Шестият етап интимност и самота е началото на зрелостта. Седмият стадий обща човечност и самовглъбеност е зряла възраст, а 8-ият етап цялостност и безнадежност е старостта. Най-пълна и подробна е възрастовата периодизация на Бромли. Той разглежда човешкия живот като набор от 5 цикъла – матка, детство, младост, зряла възраст и стареене. Развитието на детето в първите години след раждането е вълшебен период, в който буквално пред очите ни се случва чудо. Едно новородено, водено главно от инстинктите си, постепенно започва да комуникира с външния свят, усмихва се, произнася първите си думи и изречения, започва да владее тялото си, прохожда. Важно за родителите и всички полагащи грижи за най-малките е да осъзнаят важността на първите няколко години за развитие на детето и да полагат усилия, за да създадат благоприятни условия за развитие. Това са години, които най-често не оставят следа в съзнанието на децата и вероятно поради тази причина много хора подценяват този ключов период. Именно преживяванията през тези години оставят най-дълбоки следи на подсъзнателно ниво и оформят нагласите и характера на детето. Това е периодът, в който се полагат основите на емоционалното и на интелектуалното му развитие в бъдеще. Това не означава строг режим от занимания по музика, английски език и танци от невръстна възраст. Без съмнение, ако в най-ранна възраст детето се занимава продължително и целенасочено с определена дейност, било то музика, спорт, чужд език или нещо друго, то ще задмине в развитието връстниците си и вероятно ще се прояви като вундеркинд. Но подобно развитие ще задоволи по-скоро родителските амбиции, отколкото нуждите на самото дете. Това, от което детето има нужда за своето оптимално развитие, е по-скоро комплекс от външни обстоятелства. Сигурна и безопасна среда, здравословна храна, човешки отношения и известна свобода, за да има възможност да играе, да изследва света наоколо и да насочва вниманието си към това, което в дадения момент му е най-интересно и най-нужно за развитието. Детското развитие се подкрепя от положителни взаимоотношения с приятели и съседи, с неограничен достъп до детски площадки,
паркове, магазини, детски центрове, училища и библиотеки. Като цяло развитието се случва в една и съща последователност при всички деца, но уменията могат да се развият на различни години и не по едно и също време. Например, децата първо се научават да стоят самостоятелно и едва след това да ходят. През целия жизнен цикъл на човека, от зачеването до смъртта, има 3 основни периода, границите между които не винаги могат да бъдат установени. Периодът на растеж и развитие е формиране на функционални системи, продължаващи до възрастта на морфологична, полова, психологическа зрялост. Следващият е периодът на относителната стабилност, свързан с зрялост на функционалните системи на тялото. Третият е периодът на изчезване, отслабване и разрушаване на функционалните системи по време на стареенето на тялото. Разделянето на възрастови периоди е най-подробно за детството и отразява преди всичко етапите на съзряване на нервната система, вътрешните органи, дъвкателния апарат, формирането на висша нервна дейност. Растежът и развитието са двете страни на един биологичен процес, който протича в детския организъм. В едни случаи те върват успоредно, а в други случаи разнопосочно. Твърде бърз растеж се наблюдава в кърмаческата, предучилищната възраст и по време на пубертета. Периодът на детството се характеризира с непрекъснат процес на растеж и развитие, когато органите и функционалните системи на детето се променят в съответствие с известните възрастови граници.